Добро утро, уважаеми зрители! Аз съм Мария, а вие сте с психологическата рубрика Code Psychology по Code Health TV. Продължавам поредицата рубрики, в които ви представим по един от характерите в естествената психотерапия. Тези характери, или поне техни еквиваленти, се срещат и в други терапевтични системи. Това са характери, които се формират в човека в течение на неговото израстване, формират се най-вече в детството. Това са характерови структури, които отразяват начина, по който възприемаме света, начина, по който реагираме на света и общо взето нашата същност и начина, по който тя е формирана за взаимодействие и за себевъзприятие. Днес ще говорим за орално зависимия характер. За тази цел в студиото съм поканила Мариета Георгиева. Тя е психолог. И добро утро, Мариета. Добро утро, Мария. Благодаря ти, че се съгласи да представиш този характер днес за нас. И аз благодаря за поканата. Защо се нарича орално зависим характер? Орално зависим характер се нарича, защото той се създава по време на тази фаза, която е или от рождението на бебето, или от 6-месечна възраст до към една годинка. Тогава и фазата, която по Фройд е орална и много се свързва с оралното задоволяване на потребностите на бебето. А също така е зависим, защото той много се характеризира с... той е такъв зависим от грижовния човек, който се грижи за него отстрани. Обикновено се характеризира с много такова прилепващо поведение, което всъщност го прави зависим и неавтономен в неговото живеене след това и в зрял възраст. Тоест да си зависим, прилепнал и неавтономен е нормално за едно бебе, но за един възрастен човек вече... Да, вече когато човек е възрастен, това определено е деструктивно поведение, което го спъва, не му позволява да изразява автентичното си аз, да прави нещата, които иска, да задоволява потребностите си, а по-скоро живее покрай своя страх, който там е така доста дълбок. Какъв е този страх? Разкажи малко повече за страха. При оралния характер е от изоставяне най-вече. Това е главната травма, която се създава при бебето. Много го е страх този човек да не остане сам. Има една такава дълбоко усещане като за дупка, отвореност вътре в себе си, която трябва да се запълни задължително с нещо. Една празнина, която се чувства несебестоен. Задължително иска с нещо, дали с човек, с някакви субстанции, с нещо се опитва всячески да задоволи тази празнота. Как изглежда поведението на един такъв човек, при когото това е основния характер? Поведението е така доста... Може да е доста вредно във връзките и във взаимоотношенията на човека, защото понякога той не е способен да напусне дори такива деструктивни и вредни връзки. Защото го държи страха от самота. Там страха от самота е много дълбок, много така здраво заседнал в човека. И той е готов едва ли не на всичко, само и само да не остане сам и да е прилепен в тази връзка. А когато пък му се наложи, евентуално, някакси ако вземе това решение да излезе от такава връзка, той се подсигурява да има друг партньор, да влезе в друга връзка веднага, за да не остане никога сам. Това е доста характерно за поведението му като цяло във взаимоотношенията. Да. Ние говорим много често в психотерапевтичния процес, че всички тези характери се преработват, че може би едно от най-трудните неща е да преработим собствения си характер. Това е най-стабилната структура, която имаме, но все пак е много ценен, важен процес. Как се случва преработката на орално зависимия характер и на къде го води тя? Преработката на този характер, важно е да се отбележи, че когато се случва това преработване и трансформация на тези характери, в ядрото то си остава най-основното, което го води. Тоест при оралния характер е една такава насока към дълбоки взаимоотношения с хората и любовта. Това е най-ценното и важното.
Като при работката е много важно този човек да се научи да развива умения за самостойност, за себеизява, да се научава сам да влиза в различни ситуации в живота си, да изгражда тази автономност, която не е успял да изгради. И доста труден е процеса, трябва си предизвикване, трябва, много е важно сам да се научи да остава този човек. И всъщност, когато тази трансформация се случи, този човек има наистина способността да бъде един истински здрав емпат, защото има и вредна емпатия. Той вече е здрав емпат и може да се казва, че може да е лечител на другите. Някак си ги усеща интуитивно вече, защото е преминал през травми, през тази самота и тази дупка. И може по един естествен начин, дори понякога с присъствието си, само да помага на околните. Как се променя отношението му към самия него и в взаимоотношенията с другите, например с партньора? Какво се променя там? Оралният характер вече в взаимоотношението с хората, когато е достигнал до... Минал е през тази трансформация, усетил е, че той може да бъде и самостоен, да има тази... Усетил е своята ценност, дори и сам когато е. Вече той усеща едно... много дълбоко доверие в партньора си, едно като сливане, като единство, има тази точно способност така да прави това единство във връзката, един уют да създава, любовта е една такава много виша ценност при него и той естествено някак си я полага във връзката. Да, с какво се заменя тази зависимост, вкопченост, тази прилепчивост, която е първоначално преди да успее да види, че сам в себе си има, съдържа това, което търси в другия. Тук това може да се замени с едно такова естествено даване навън. Вече оралният характер, когато се преработи този емпат, този лечител, той просто се зарежда от това нещо да дава навън. Едно такова доста далеч от егоизма, едно зареждане с любов обратно, автоматично, когато той дава, когато сърцето му е отворено. И вече няма нужда от такова прилепване към нещо, защото той вече изгради от центъра си в себе си, който не е имал до тогава. Да. А какво могат да направят родителите? Какво всъщност зависи от родителите, за да възпитат един болезнен, орален, зависим характер? И всъщност какво зависи от тях и за да бъде този характер някак хармоничен? В психологията се говори за така два пътя, които водят до този характер. Единия е такъв много, много силно протективен от страна на родителите, такъв възпитателен стил, свръхобгрижващ, задушаващ дори, когато майката не позволява на детето да прави нищо само. Когато иззема функциите му, това е единия път. А другия е, когато майката е много студена и дистанцирана от детето, тогава се получава това нещо, тази дупка и усещане за самота. Всъщност и в двата случая детето изпитва изоставянето, травмата от изоставянето. Точно така, травма от изоставяне, едно дълбоко усещане за необичане, че не може да се справи само в света с нищо, че задължително му трябва нещо или някого отвън, който все едно да го подпира като една, образно казано, патерица. Да. Предполагам, че много от нашите зрители тук биха могли да се разпознаят. Този орално зависим характер се среща и при мъжете, и при жените. Да. Какво е твоето послание за хората, които се разпознават в този характер? Посланието ми към хората е да... На първо място, като първа стъпка, да щом са осъзнали, че се намират в този характер и той е деструктивен за тях, да проявят едно уважение, едно разбиране към самите себе си, че това е нормално. Да осъзнаят тези травми, да разберат докъде е довело това нещо в техния живот и с едно спокойствие, точно това уважение, да малко по малко да остават сами с себе си. Да разберат, че въпреки, че имаме нужда от привързаност и общност, ние можем да бъдем здрави, да се усещаме спокойни сами с себе си. И това става с времето. Трябва да се предизвикваме, да знаем, че няма нищо страшно в това да останем за малко сами, да се погрижим за себе си, да си даваме тази любов, която може би не сме усетили като малки. И някак да усетим, че въпреки, че сме в самотата си, ние не сме самотни в нея.
Да. Можем да изпълним тази самота с себе си. Точно така, да. И това е пътя. Много ти благодаря. И аз благодаря. За разясняването на този характер. И с това пожелание да не се страхуваме от самотата си и да изпълваме пространството със своята автентичност и автономност, ви пожелавам един прекрасен ден.